И така, хора, ще правим видео на Blox Fruits. Както спомните от предишното видео, бях 50 лева, сега се развих много повече и ще играем. В миналото имах много по-слаб фруит и сега ще имам много по-силен и като цяло ще видите всичко, което ще правя в играта. Между другото промених си скинчето, както може да видите. Ще взема къщичка и ще отида в джунглата. Както видите, вече съм 50 лева. И вижте този фрут колко прави. Този фрут прави ето това. Значи има две сили. Ще смеля малко. Тук се прави на калбер. Добре, сега искам да взимаме квест. Така. Хора, между другото купих някаква сила, която може да скача много високо и се удържих дашването и скачането. Ако искам да скачам по-високо, както ви показах. За и това говоря. Чакайте. За и това говоря. Добре. Да си вземем квест. Ще бием Горила Кинг, който дава 9500 XP, който е много добре за мен. Хора, между другото аз не съм много слаб, но така убиват ме, не е като предишното видео. По-скоро в предишното видео не помня точно дали съм убили, защото аз вече забравих в предишното видео какво съм правил. Но между другото, ако сте виждали предишното видео да съм убивали често, сега не ме убиват много често. И чакайте, хора, да си махна чантата, че допреди малко бях навънка да карам колело. За тези, които са в Пловдив, навънка вали, за жалост. Добре, да продължаваме да бием горилата. Аре, горилата не ще види. Ехо, къде си? Кога си така? Хора, ако се чуете какви са тези кукли отдолу, това е колко дълно съм набил на съпротивниците ми, извинявам се. Това видео ще бъде кратко, защото по-скоро ще го разделим на части и това ще е първа част. И втора част ще се разбием най-много до 90 левел. Но не знам точно дали ще е такова. Не знам точно дали ще може да съм само да правим. И така ще разделя на няколко части, защото не мога да се развия толкова бързо. Искам да се развия да стана 100 левел, за да мога да съм по-силен. И също така, ако не знаят какво значи да завъртат фрут, означава все едно да завъртиш колелото на късмета и да ти се падне нещо.
се падне нещо друго. И не подкрепете с лайкове и абонации. И може това видео поне да събере около поне 50 лайка. И ще съм ви много благодарен. И така хора, това беше всичко от мен. Чао! И ще се видим в другия клип.